Радо! Здравейте! Който в момента е до магазина и Мисо, който е до магазина. Просто така, че после ще ги видите. Ай! И сега да ви обясня първо. Днес ще играем на Уно. Уно! Да. Но без тези двете карти. Да. Защо? Какво са те? Да. Да не знам, мисля, че са първият са. Ето ги картите. Да. Но за малко. Така хора, ето ги Радо и Мисто. Да. Започваме да играем карта. Сега. И стъпка. Сега почваме да намесим картите. Да. И картите. Може да си гледате картите, вижте ли си един борд. Аз съм мукъл. Може ли да се разделяме картите? Не! На всичко W гледа за капкана. Вижте ли! Готва е. Ревърс. Така. Май гад! Сега, така хора, да си гледаме първо картите. Виж, аз съм борд. Дай тебе твоя. Ей, чакай малко. Имам... Я дай да я вижа баща. Ай, ти добре ли си? Ти играл ли Уно изобщо? Да, играл, но знаеш колко съм добър. Дядя! Пак! Това е много карта на падна на земята. Аз си мисля, че нарочно направих за музичка. Това е купчината с разделените карти, ако някой трябва да тегли... На кой е тази двойка? Така карта. Така, нали си почваме? Така. Това е картата, която се почваме. Сега дали имам така зелена? Айде! Имаш ли зелена или имаш двойка? Давай, пускай! Кво ти имаш? Или зелена или двойка? Имаш ли? То съм... Нито зелена, нито двойка. Еми тогава... Чакай се, как можеш да видиш зелена или двойка? Ами да си. Дай, аз ще пусна. Чакай! Какво да правя? Дигли! Ано... Ай, дай! Кво ти? Да. Оп, чакай. Да, спускай. Не. Как бе? Не. Не са ли мести за мен? Само при двама човеката. Мистър Би. А, дай. Кой е? Чакай, бе, не съм ли аз? Не, въртим. Аз пак нямам... Чай, не съм. Имаш ли вътрешка, имаш ли зелено? Айде, бе, човек. Не, нямам. Еми, тръгни пак тогава. Не съм ли аз? Трябва да покая се още така. Седен жут. Айде, да. Кой ли сега, че е седен жут? Чакайте, аз съм... Що пък толкова това цвет трябва? Не разбирам. Айде. Аз ти изгледа съм стечено. Да, други отбор ли не са? Да, виж ли са карти? Кои карти? Виждаме ли са? Да, виждат са. Карти не виждат ли са? Ими седмицата, да. Вижда се. Вот окей, добре, от сега. И тая карта се вижда. И тези карти се вижда. Да, трябва да теглят. Лупто! Остай. Сами ми те ще... Ами, мога ли да сменя цвеча? Не. Ай, стой, да. Мой така, ай, давай. На червен. Ай, стой, карта! Ей, аз за първ път имам такъв цвят, бе. Чакай! Мис, криската е. Само не! Криската е пак. Не, само връща. Браво на Митко. Прави се, Митко. Айде, плюс 2 картички да вземиш. Не ти! Ай, плюс 4 карти. Радо! Аз чакай! Благодаря.
Бе, Катю! Опа, чай, че обърках, бе. Опа. Защо радваш ме? Той заставя ме на борба. Аз съм това. Сега не искаш пак, сега пак сме не. Давай, слагай го. Червен коле да слагам. Мита, тегли две карти. Тегли две карти. Тегли две карти, бе! Опа, опа, опа. Димитър, как му го сложи? Тегли още две карти. Опа, е, дай на мен веднъж, бе! Ай! Ай, прескачам те и... Аз съм. Прескачам те и всеки. Давай. Нямам. Добре, Куча, мога ли да го сложа тази карта? Дето е дърпах, може ли да сложа тази карта? А? Дето е дърпах. Сега чакай, мой ред ли са? Ни. Не, на Радо. Айде, Радко, Радко. Какъв цвят да слагам? Жълто или... Жълто или... Аре, бе, Хитлер, по-бързо. Или какво? Или ако имаш друг цвят с такъв знак. Ох, умирам. Май, имах. Имах, вика. Имаш. Брат, вие от колко години не играете у нас? Аз от една нещо толкова. Не от една. Не, не от една. Чакай. Не става бе добро бол. Нямаш ли? Не. Ай, състей, имам. Какъв чат ли? Давай. Жълто имам. Няма ли слаги? Това е много трудно да се види. 7, давайте си. Ала ме става ме да ръбаба. Сега. Охо! Добре. Айде се, айде слагай 4 карти. Айде взимай 4 карти. Що аз взимам? Защото аз съм, след това той. След това си ти, след това е той. Аз имам картички. Преди малко. Това кой след него, кой е? Ай, е така сме, така. Добре, казвай сега един цвят от тези карти. Ами и синьо. Мари, служи! Аз да слагам. Ту, ревърс, Сега аз слушам по. Тръпка! Давай, слагай! Не, ти тегли! Да слагам ли синьо? Чай, сега ти трябва да слагаш! Ти тегли! Не, това сега трябва да слагаш! Давай! Какво сложа? Синьо? Да. Аз не съм. Ти си ти си. 5 нямаш ли? Значи така правим. Най-добрият клип във света, хора! В Кристиан студио! Абонирайте се! Лайквайте! Давай! Какво пусна? А то синьо ли е? Оранжево. Зелен. То няма оранжево, чакай. Да знам, ме аз се обърках преди малко видео. Давай, Радо, аре. Радо. Аре, Хитлер. Какво правиш, бе? Сложи 9, нали си ни трябва? Ай, зелен ли пица, човек? Давай, сами вижте там, дай ма. То си не игра по жилата. Двойка, слойка, четвърка, кой не ще слойка. Имам разгилет. Сега си ти. Богдан. Ето го Богдан. О, как е? Зле. Спираме за малко клипа да видим Богдан. Ай! Така, хора започва. А пак, не е начало, просто друг човек ще снима. Така, докъде е? До мен го? Аз тегли. Еми, кой е игривиш? Аз съм. Бърба! Здравейте, хора! Жълто! Жълтичко! Аре! Чакай, сега пак си ти! Пак си ти, защото е бъща реда! 8. Аре, Путин! 6. Тегли. Имах и друго! Нема, тегли имам! Моля, че смине картата, бе! Моля, че смине картата! Той да го сложи на друго. Добре, сега съм аз, така ли? Не, Уно! Стоп уно! Стоп уно! Чакай, аз чакай стоп уно. Значи, знаеш какво направи? Трябва... Чакай малко, може ли така? Цвета беше червена, той сложи това. Има право. Малко. Аз съм. Давай, Радо.
Ти то не са така мое със топова. Ами ако му сложим, Димитра, ако му сложим, че не ще го справим. Да, пак си ти! Какво слагам? Ти си! Червено? Да. Му слагам и къде? Готово. Топка. Димитра, издам. Аре, Лъпчо! Лъпчо, аре, иди, бе! Аре, Лумир, стая, бе. Мърдун. Чай, бе, гледаш. Абе, нищо, бе, давай. Давай, давай, Митко. Пърдуха. Уна. Чакай, не Митко, бе. Как не Митко, бе, нали? Радо се, радо е. Чакай, бе, аз да си тази двойка, аз лягам двойката. Всяко е? Аз съм. Чакай, не съм аз. Давай, ма чакай, Радо, пусни ли карта? Нали? Аз го пусна това. Защо не? Да. Радо? Да. Радо? А той пусна нулата, бе. Три. Да, давай. Аз пусна еврека. Нямаш. Ще ви дам една топка. Чакай. Аз съм. Чакай. Не, Мицо. Уно. Стопоно. Не, не можеш. Аз съм, нали? Стопоно. Аз съм. Аз съм. Давай. Не, Брусли. Чакай, да, да. Не, Брусли, в готопа. Давай, жълто, Радо. Той не знае кой е Брусли. Сега пак си. Не, той прескача мен. Когато два на човека играе се по друг начин, да прескача. Ти и други. Сега прескача мен. Ще е Мишто. Мишто, ти си. Ади, жълто, жълто. Аре, Митко. Митко, аре, бе. Аре, Карина. Давай, давай. А, верно, чакай. Уно, стоп, уно. Ай, уно се. Нямам тегля. Нещо не бъде. Значи, хръската се. Може да променя, че? Мицето. Ох. Добре. Сега. Митко е, няма право. Нямаш така карта. Това да има, бе. Имаш ли така, имаш такова жълто? Не. Добре, дърпай карта, риската. Добре, сега аз. Кой? Не, сега май съм аз. Сигурно, да. Един на друг път. Аре, дърпай карта, кой взима всички карта? Аре, аз взима карта, бе. Аре, имаме вече, трябва да двамата завършим с победители. Слагам. Да. Кой? Уно. Чакай, кой чат? Синьо. Но. Не, не. Аз просто го правя. Аз не мисля. Ей, като няма дърпай карта. Карти ги е дръпнал до него. Дупаката, дърпай карта. Уно! Стоп, уно. Ай, зелено. Да, Радо. Нямаш ли? Аз съм. Ай, плюс две карти, кой? Митко ли? Да, Митко. Ради, батко. Ей, ще замени. Сега аз съм пак. Ай, къде е? Айде, 6. 6 да Радо. Нямам. Айде! Стопоно! Стопоно! Давай, да, ти стопоно, ти знаеш как се игре уно е, моето момче. Тигли, тигли. Нямаш ли? Няма, няма. О, ес! Променям цвят. Добре, променям. Добре. Да, не, не, на червено. Да, си ако пътеш е добре, ама. На червено, на червено. Айде! Айде! Кога е нашия отбор? Ето го, изтекло. Еми? Ай, сега ще попадам ги бих. Лайк, сабскрайб и чао!